Kamen Production. Aman, lej, Петя Симеонова, Катар, Ботевград. Пазете се, много е луда, не се шегува, с ръце и крака никой не я спира. После сама се предава. Районото я знае, но пак излиза и живота си играе. В колата боксове, бухалки, ножове, живот на ръба, без страх, без окови. Не работи, ама има пари повече от вас. От Ботевград Петя прави клас. Кале, Петя, тумаре, ромие, пенелка, спиринеле, Петя, тумаре, банкоматя. Направо камерен, туменге, бокатар душмали, макерен бутла и фора, камара в тумен, капагав, тумаро шеро. Вали гарми на Петя Симеонова, отново и върви тумен нащ. Перавен мампенела е Петя Пушелен. Къде сте бе тарикати, къде сте бе пячи? Само на лайфове се каните, километри далеч, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе кушен сомон германдар. Пушелен е Петя Симеонова. Кана киндемо баровенве, ми спири сардете керен операно. Една минута ми трябва да ви видя. Аз главата си ще дам, заклевам се, душмани.